stressed out. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us. И здравейте, пичове! Здравейте, добре дошли, аз съм Дейв Бой. И днес играем Minecraft Pocket Edition. Тъй, така. Сега, ще направя един урок как можете да оцелеете в Minecraft, Паранош или там, както искате го наречете. Ама аз просто ще направя такъв урок за хора, които още не могат да играят в Minecraft и те първо се научават. И да започна. И така, ето, направих света, някакъв обикновен такъв смотан. Да. Както винаги, почваме така, добре. Но, първото нещо, което трябва да си набавите, това е едно, да си набавите дърво. Тъй. Набавете си бързо дърво, но много бързо. Защото деня в Майнкрафт и нощта в Майнкрафт и двете са по 10 минути. Какво малица са бъдна? Деня и нощта в Майнкрафт са по 10 минути. Смисъл... Чакай малко. Деня и нощта в Майнкрафт, деня е 10 минути и нощта е 10 минути. Демек едно денонощие 20 минути. Сега. Правите си крафтинг тейбъл. Тъй. Готово. Поставете го някъде. Добре. Сега ви е нужно да си направите пръчки. И също така ви е нужно да си крафтите още дърво. Но тук ви дават, можете да си направите брадва, кирка, меч, каквото и лопата, така. Но вие си правите само кирка. Сега ще ви кажа защо. Вижте колко по-комфортно. Гледайте сега. Правите си кирка. В смисъл, правите си кирка. И вече от тази кирка да си набавяте камък. Набавяте си камък. Възможно много камък. Първо. Ето. Толкова 13 ще ни стигнат сега. Правите си една фурна и една кирка. Готово. И сега правите с кирката. Работите. И смисълто това е лесно, защото ако тръгвате да си правите много материали, ако тръгвате да си правите много материали, няма да ви стигне в дървото за абсолютно нищо и става пълен ръст. Така. Нека да си вземем печката и крафтинг тейбъл. Извинявам се, че го чупа с кирка, ама както и да е. Така. И тръгваме да търсим кол. Нека си набавим още малко камък. Много важно в Майнкрафт да имате храна, така че не жалете животните. Ама грани ги жалете. Трябва да си имате в себе си много храна. И отиваме към някаква Опа, какво беше чатка? Да търсите кол. Добре, не намирате кол. Да при такива ситуации какво правите? Да си покажа. Чайте излезем от тука. Добре, готово. И ето вижте, за 2 минути има толкова много материал. Така. Търсите си кол, в смисъл някъде в планините има. В планините има кол и затова отивате и просто взимате възможно най-много кол, защото този кол ви трябва. Пичове, не оставайте ресурси и не ги хабете, защото ако си хабите ресурсите, това за глупости никой няма да оцелете в Майнкрафт. В смисъл, не си правите реклама така. Аз съм бащолея, нека... Опата намирам, видях кол. Нека да сипем и тази крава. Вот така е. Вот тук да се сипа, бе. Значи, ще харгесам. Хоп, харгесах я. И виж сега, каквато кирка повече си прави смисъл,
Направили сме си каменна кирка. Сега като от каменната кирка получаваме левали. Като си направим желязна кирка, ни дава повече, нали, да ни повече левали и XP ни дава повече, защото в смисъл, колкото повече увеличаваме кирката, самата кирка колкото повече се увеличава, не колкото повече се увеличава, колкото повече желязо има в смисъл, като сложиш първата кирка е камена, после желязна, след това диамантина, естествено, че имаш повече XP. Нека да видите какво правя след малко. Няма само интро. Така. Набрахме повече кол. Опа, бъгнах се. Shit. Сега. От тук трябва да си направим адекватна къща, смисъл. Да. Нещо адекватно, гледайте сега. Значи, можете първият вариант да си за къща, намерите някоя миша дупка и да се скриете, а втория вариант е да си оставите абсолютно всички айтеми някъде ето тук, мисъл ето тук така, и да тръгвате да търсите материали. И аз бих направил този вариант, защото ако останете в мишата дупка, в смисъл, ако останете в мишата дупка, ще се забавите много. Да, ще имате много камък, но хубаво е да сте до вода или до планина. Винаги работи. Трябваше да си направя... не ми стига за чест. Изчакайте малко. Така, нека си направим пръчки. Така, сега правим една брадва. Не ни трябва меч. Брадата прави достатъчно повече демидж от меч, така че в момента отиваме... Не, сега. Чакайте, се обърках. Значи, докато отивам някъде, слагам абсолютно всичката храна. То не е абсолютно всичката, защото няма как да се събере. Просто слагам някаква храна вътре и тръгвам да се пече, докато аз тръгвам да цепа дърва и почна да си правя къща. Но преди да си направя къща, пичове, трябва да си направя чест. Без честове, без кол, без крафтинг тейбъл и фурна не сте до никъде в Майнкрафт, защото това са най-важните неща в Майнкрафт. И ме е готино, когато обяснявам на някой, който не знае Майнкрафт, но нали, как да оцеля в Майнкрафт, но вече половината от абонатите ми знаят как могат да оцелят в Майнкрафт и да. Общо взето това е. Мисъл. Гледаш как да не се самоубиеш или не те убият. И това готово ли? Готово. Така, пускаме си месото от прасето. Опа, сбърках тук. И чакайте малко. Тъй, чест, 1, 2. Готово. Колко честа направих? Нали 2 направих? Колко? Още един. Добре. 2 честа. Хубаво е да има двоен чест. Опа. Така. Тъй. Виждате ли слънцето? Супер. Идеално. Малко ще тръгна да се спават изроди. Трябва да сте на штрек. Трябва да си направите възможно много кол. В смисъл, възможно много кол трябва да имате и да си направите торче. В смисъл, ако нямате торче, сте до никъде. Където са ми торчовете, е така. И така, за да не се спават изроди, ще оставям торче тук така. Добре. Така, нямаме вълна. Опа! Като казах, че нямаме вълна, намерих овца. Овцата, пичове... аз маля се тръгна с блока да ги бия. Овцата, пичове, е много добро животно, което... Опа, май видях някакъв изрод. Да, няма проблем, добре.
Овцата е такова животно, което може да си направите легло от него. И за сега имам една вълна. Това е супер ужасно. Там виждам един изрод, един крипър виждам. Това не е хубаво. Там няма никой, посред ноше. Пичове. Общо взето това е. Оу, шит. Какво беше това? Изрод, шит. Добре, няма проблем с паникьосите за един изрод сега. В смисъл, изродът, самия изрод, си е такъв. Изрод като изрод. Аз ще отида да видя. Аз ще отида да видя дали има някъде овца и се връщам с малко. Така е, то направих си легло. И време е да спим, но от този изрод няма как да спим и ти ще умреш, букуп такъв. Ой, изродим, опа, шит. Махни са. Изрод. Те, зомбите в момента на една версията на Minecraft реагират на светло и... Ако искате още такива видеа, пишете в коментарите и ако клипът ви харесва, цъкнете лайк бутона и се абонирайте отдолу и естествено ще правя още видеа за вас. Даже може да правя геймплей. И аз бях Дейвбой и се видим в другия път.